Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт, където ще играем Bedwars. Нещо, което не съм правил от наистина доста дълго време. Не знам как ми хрумна за това нещо, но ми се прицъка да се пробвам да видя а, колко добре се бия и дали ще мога да се справя да направя нещо. Разбира се, преди да започнем, ако искате още Minecraft мини игри, каквито и да било, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в ZOMBG. И разбира се, ако си търсите тези игри, може да пазарувате от g като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. Освен това, нещо много важно да ви подсетя, днес в 16.00 съм нажила фейсбук страницата ми, линк към която може да откриете най-горе в описанието. Така че, ако се този клип няма какво да правите или клипа може да изчака, направо идвайте на стрима. А сега ви пожелавам приятно гледане. О, Стивчо. Си Джей, ти ли си? Ау! Добре, интересен мап. И наистина доста голям. Надявам се да успея да се справя, като не съм играл от наистина много-много дълго време. Така. Да видим. Апгрейди соло. Мисля, че не мога да апгрейдна нищо без Диам uh, диаманти. Да. Така. Uh, 12 голд и 7. Първото нещо, което ще направя е да си апгрейдна кирката. Uh, ето така. Още айран. Блокчета. Вълна. Мога да взема и такива, за да си заобградя леглото. Вече имаме айран кирка, това е добре. Мисля, че трябва да ръш на синия до мен. Той падна. А, така, 7 голд. Ние сме. 3 с Iron. И с този 12 оставащ айран. Да, наистина мога да го ръшна. Само да не гледам маняка. Почитам да той падна сто пъти Пак ти куцото м'агаре брат Давай, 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 давай Не ме вижда слепеца Това е много добре, че има такива хора Пак падна, аве Чакайте, че тук се спами. Ох, майко, помислих, че някой ми дойде в базата. Първо убийство. Така. От тук съм подсигурен, че няма да ме ръшва. Да ми е спокойно. Шивчето. И отиваме към Мидала. Така. Само да купиме някакви по-хубави блокове. Ох, Емералди. Е, такива да речем. Исъл, искам да ми е защитено, въпреки че а, той тръгна ли да ме ръшва, нищо няма да ме спаси. Да апгрейднем малко Армара. Айран а, Емералди. Нещо друго нямаше ли? А, имам такова. Нямам голд. Добре. Взимаме блокове. Чакайте, че направо. Ми стана напрегнато. Още блокове, още блокове. Още, че видях, че това едва ми стигна. Отиваме към средата. Маля, ма то как подскача. И зеленият няма такова. Легло. Тая карта е много странна, бе. Така. Действаме максимално бързо, знаете по принципа не съм а, PVP играч. Така че а, това най-вероятно ще представлява някакъв проблем. Опа, още едно легло замина. Или по-скоро човек. Някой гърми. Така. Тук е бил жълт. Тук е малко опасничко. Да се оглеждам. Ще взема тези емералди. Ще взема и от тази там страна. И се махам. Сивият замина. Така. Значи аз може би няма да направя кой знае колко много килове. Идеята ми е по-скоро да си подсигуря победата. Така. А, взимаме това. Ще си вдигна личните ресурси, тъй като смятам, че те са ми по-важни и по-добре да получавам там някакви неща, отколкото да се разкарвам до където и да било другаде. А, Цели 10 диаманта ще мога да го на два пъти, ако не се лъжа. Така, веднъж, два пъти, хил. А... Така, два дракона по време на дед матча. А... Protection ще мога да сложа. Шарпнес на меча си, нямам диаманти. Така, някакъв трап активирам. Нямам идея какъв. 4 емералда. 4 емералда. Емералдите за какво служиха? някъде тук. Текшен hmm. едно. No. TNT. Мога да си взема. Не, нямам. Лък да си взема. Така. И малко. Супер. Много добре. А За какво ми трябваше? А това? Аха. 4 емералда. Ето го. Този меч обаче ще си го сложа тук, защото ако умръ, ще го изгубя. А, 4 емералда, затова ми трябва 5 голд. А, 6 емералда. И това е перманентно. Така. Добре. А, там е сивия. Розовия! Розовия и той замина. Останаха. Аква с един живот и бял. Добре. Това е много добре. Да взема още блокове. Обаче а, предпочитам, предпочитам преди това да си взема Емералди, за да си направя по хубавата броня. И трябва да го видя къде е този белия. За да го препляскам. Така, взимаме това. Ето го, този аквата. Аквата. Аквата! Аквата беше елиминиран! Майко мила! Какъв изстрел само! ха ха По-скоро го паникьосах, а не го изблъсках аз. Майчице мила! Идеално! Четири емералда. Остана само белия. Къде си да те схрускам? М жълт. Ето го там. Проблема е, че той има яйце. Или по-точно легло. Нямаше ли ендър перли тука? Охо. Добре. Този маняк изглежда знае какво прави. Трябва ми само още едно емералче. Мале, само да не се окаже някакъв тежа хакер сега да ме препляска. Едно е Пич, сега няма ми даде да держа, се върна до нас ли? Охо, аз съм зяматен меч, той не! Убих е. го! Така! Супер! Бързо да се връщам. Това ще го забави доста с а, прогреса си. Ендър перла ми трябва. Ендър перла и го ръшвам и е GG. Така. Само да си подсигуря нещата. Като си взема а, една диамантена броня. Супер. А, ресурсите ще мога да ги вдигна още. Ето така. А не, също аз вдигнах protection на армара. Опа, нищо да е. Ммм... Опа, мисля, че нямаме такова нещо обаче. Нищо. Както идея. Трябва само да го намерим. Че нямам идея къде се намира. Някъде нататъка е. Бяло. Това до мен е май сивото, не съм сигурен. Ай, то да не ме изненада само в гръб. Тогава ще стане лошо за мен. Може и да ме бие, изненадващо. Хм. Ето това там трябва да бъде май. Натам е строял той. Мале, тия звуци идват с закъснение някакво и имам чуш, че ще ми влезе в гръб. Сиво. Къде е този бе? Ето го. Здравей. Мишкоподобно. Крик ли Някъде на тука си? Така... Е, са вече нямаш никакъв шанс, нали знаеш? Така... Лека... Ето на тук... Намерих го... 5 секунди имам... Докато не се ревайвне... След което прониквам. Той дори не знае, че съм тук. А. Чупя му и разби. Стой, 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 стой. Ау! Майко, как прилагна. Мъчкай! Първа игра, първа победа. Мале, направо настръкнах. Олеле майко. Това беше добро. Мисля, че се справих. А... Добре. Дадох всичко от себе си. Мале, направо сърцето ми спря. Ами хора, до да тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и искате още Bad Wars или някакви други мини игри, може да напишете долу в коментарите. Разбира се, ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да несите всеки ден. Да не забравяйте и да дойдете на стрима, който в момента правя. И съм във Facebook страницата. Така че, ако след клипа няма какво да правите, добре сте дошли. Линка е най-горе в описанието. Бабай и до следващия път.